Здравейте, здравейте и добре дошли в днешното видео, което ще бъде малко по-различно. Освен, че ще е soft spoken, ще ви покажа облените, които са закачени у нас, и ще направим personal attention върху тях, brushing, tapping, защото имат уникални рамки, които правят уникални тригъри. Надявам се да ви харесат и да оцените това изкуство. Разбира се, не на последно място, да бъде супер релаксиращо за вас. Облените са правени от баба ми и са ми наследство. Баба ми почина преди няколко месеца по майчина линия. Майка ми даде някой от тях, другите си е закачила тя в къщата ни в Рударци, която ремонтира и сега се нанесе да живее там. Преди живееше в Перник, докато гледаше и баба. Баба ми почина от старост на 98 години. Аз съм кръстена на нея, мисля, че съм ви споменавала. Баба ми Кръстина, аз съм Каролина. Рамките пък са правени от художници и са внос. Облените са много стари. Със сигурност повече от 30 години. Със сигурност. И така, намираме се в моя коридор и сега ще ви покажа тези, които са тук. Те са 4, мисля, в коридора. 2, 3, 4 и 2 имам долу, един в кухнята и един на трапезарията. Тук имам чечица, с която ще правим brush и personal attention. И така, започваме с първият. Тук и него. Той се казва овчарската идилия. Също така ще направим и трейсинг, като аз ръчно ще нагласям всеки път в автофокуса. Така че сега ще направим трейс. Тази красива рамка. Виждате колко е масивен. Този голен е огромен по принцип. Огромен е. Не знам как ще излезе на видеото, но наистина е много голям. След малко ще ви отдалеча и ще ви покажа. Също ще видим и по-доблизо самите рамки, които са прекрасно направени. С уникални елементи. Прекрасни детайли. Аз като човек на изкуството определено
мога да оценя нещо такова. И знам, че не е за всеки. И далеч не всеки би сложил нещо такова в дома си. Сега хората слагат повече картини, карикатури, разни такива неща. Съм виждала къща с апартамент с гоблини, освен на по-възрастните хора евентуално. Но на мен това изкуство много ми харесва. Много ми харесва. Така, сега ще ви го покажа по-близко. Нека да пуснем автофокуса. Първо ще ви отдалеча да видите реално колко е голям. Моят коридор е огромен. Той е като едно хале. Просто като едно хале. Може би ако го отдалеча ето така. Не може. Добре. Така, ето вижте. Това е огледалото. Вижте гоблин как седи. Много е голям. Нагоре е стълбище. И тук е другия. В смисъл много е високо, много е голям. Коридорът е много голям. И тук е третия. Надолу, там ще ви покажа после. И четвъртия. Георги се е прибрал до футбол току-що. Леко ми прекъсва видеото. Само ще помоля тази чанта да я прибереш. И след това кратко прекъсване мисля, че може да продължим спокойно. И така. И тук. Сега ще направим малко тапинг. Скреч. Виждате какви страхотни детайли. Един мъж, който се моли, както гледам. И една овчица. Но куче. И двамата са седнали по това дърво. От майка ми знам, че това така се казва овчарската ентилия. Много красив гоблин. Ето там е един от... Ще ви го приближа. Okay. Ще фокусираме сега. Един от любимите ми гоблини, защото когато бях малка, той беше в хола над печката. И аз много обичах да го гледам. Имах един такъв кон, точно черен, с бяло, тук отпред. Казваше се Лацио. Лацио. И аз ходих на езда тогава. И го ястех него винаги. Той беше моят кон там, в конният клуб. Много го обичах. Много го обичах. Коня беше своенравен. Определено не го препоръчваха на децата. Но не знам защо. Аз просто... Не знам как да го обясня. Просто си паснах с него и той с мен. И така съм чувала да си говорят другите жокеи, че не са виждали така да се държи с друго дете.
освен с мен. В смисъл винаги беше спокоен, кротък. Въобще не е това, което го описваха и което също и аз съм виждала, че прави. Страхотно животно. Много го обичах, но когато почина, аз така малко тежко го преживях и се отказах от тестата и приключих и реших, че повече няма да яздя. Качвала съм се на кон, след това един или два пъти, но просто винаги сещам за него, става ми мъчно и така. Просто не е същото. И обожавах този куплен, защото този кон просто е същия като него, ама не знам как. Е възможно, същия е. Имам го и на снимки, пазя си ги. И някой ден знаех, че когато майка ми реши да раздава куплените, аз знаех, че ще взема този. Той винаги е бил първият ми избор. Така, преминаваме на третия, който е тук-долу. Това води надолу към първият етаж, долния. Тук е първият етаж, там е втория етаж, ето тук и нагоре е тавана, третия етаж. След малко ще се върна да ви покажа и този, който е на тавана, защото го пропуснах. И там виждате един паяк на стената, който ето го леко смачка. От мен аз огромен страх от паяци. Огромен. И не се разбирам с тях общо взето. За съжаление в една къща паяци има, но това е положението. И така. Прекрасен ангел, който закриля тези две дечица, ги пази от опасностите в живота. Сега ще направим малко браш. Аз много обичам лично внимание, брашинг върху образи. И не само, и предмети също. И върху хора. В смисъл АСМР, върху истински хора. Много харесвам. Имам чувството, че когато гледам такива видеа, имам чувството, че четката се движи по мен. Все едно. Нали знаете тингълзите? Простите тингълзи. Се чистят самите рамки. Не си школно, наистина се чистят с четка. Този, който е на тавана. Смисъл, който води към таван, извинявайте. Не към тавана. Не на таван, не е горе на таван.
тавана. Горе на тавана е много шумно. Работят инверторите на слънчевите панели и заради това е това мучение, което най-вероятно ще се чува през видеото. И тук, съжаление, не мога да осветя повече. Работя с осветлението, което е в коридора ни. И сега ще се доближа малко. Така. Да. И ще нагласим автофокус. Добре. Така. Тук трябва да си призная, че рамката ми е любима. Това е любимата ми рамка. Тя е дървена. Това е дърво. И както виждате, просто има невероятни детайли. Просто погледнете какви детайли. Красота. Красота уникална. Много я обичам. Не мога да ви опиша просто колко много я обичам. Това е художничката с дъщеря й. Прекрасни пастелни цветове. Любима картина на майка ми е това. Гоблен, но нека да му казваме картина. Долу пък в кухнята е самостоятелната картина на художничката, която пък на мен ми е любима. И сега ще отидем и ще ви покажа и нея. Ето я и нея. Сега, както виждате тук, рамката е тотално различна. Слонова кост. И избрах да седи точно тук, за да си отива с цветовете, които са по-неутрални. И със самата кухня, която е много светла. Светло-бежева. С тъмно-зелено. Това е художничката. Любимият ми гоблен, който е над масата, която се храним. И това е Дева Мария и бебето Исус. Дева Мария. Бебето Исус в тази уникална, бих казала, рамка. Ще ви приближа и сега. Може би ще трябва да се кача върху масата. Така като гледам. Тук е касовия апарат, защото трябваше да го преактуализирам заради тъпото евро и да съм го махнал. Така, добре. Качих си. So far, so good. Добре. Ето я. Сега ще направим малко бръш. Върху бебето Исус. Тук имаме един ангел. Не знам дали забелязахте. Вижте, това са му крилата тук. И мисля, че също са ангели.
лимейна поставка. Много ми харесва, че това е същия цвят като масата ми. Просто се образват уникално. Страхотни детайли. И така, надявам се видеото много да ви е харесало и да ви е по-интересно да сте се ремонтирали също. Нещо различно не смятам. На мен ми беше приятно и удоволствие да го създам за вас. А сега ви пожелавам приятен ден и лека вечер.